Здравейте, ние сме Ghost 223 и сега ще ви представим Jump Map на Minecraft. Добре, както виждате, това е първия левел. От тук се започва мапа. Често има. Сега няма да го минаваме, просто малко ревю. Има кожени брони, някакъв меч, не знам защо. Ето тук вече започва второто ниво, което е малко, но е малко по-трудно, защото ние това сме го направили с цел да го направим на survival, а не на креатив. Тук има Chain Armor и 2 Fire резистънки. Така продължава се насам. Тук е малко по-трудно вече с Soul Sand Level, който има и Gold Armor и няколко скрипи. И ето тук вече пристигаме към по-трудната част, затова има Diamond и 2 Regeneration. Така катерите се по дърветата, изкачвате се докоре. Падате долу, не се опитвате да се качвате горе. Тук стъпвате на този бутон и вече ви качва горе. Тук може да стъпва директно по връчите някой бутон. Ако се чуете защо тук сме оставили Enchanting Bottle, защото точно зад вас има Enchanting Table и ако искате може да се енчантните нещо. Тук се пада долу и малко препятствие с кончетата. Така продължавате. Тук има Lily Pad Jump и като за финал има Piston Jump. Това беше само първото ниво. Това е първата част от Jump мапа и това е края тук. Като цъкнете, като скочите тук долу, ви телепортира на така наречения спаун. Който тук е втория левел, който... Ето тук пише Jump Map номер 2. Като натиснете тук ви телепортира в тази кабинка на високо, където има доста глави. Много хора са умрели. Така вече виждате по-трудно с глас пейнове, решетки, фенсчета, торчове, глупости. Тук се скача долу. Ако не целиш да закопаш. Така не се опитвате да се изкачвате нагоре, а минавате през тази врата отдолу. Искам да ви кажа, че това ни е първия клип за нашия канал, който е Ghost 223. И тук няма да качваме само клипчета на Minecraft, ами ще качваме на много различни игри. Главно ще бъдат на Minecraft, CSGO и League of Legends. Сега като стъпите тук, ви качва горе, където това е финала на втория джъмп, който още не е завършен. Така. Но в другите клипчета... В другите клипчета вече всичко ще е довършено. И после ще направим още един клип, да може ще е перфектно. И естествено ще започнем да снимаме и на други игри. Не само на Minecraft, както другото момче каза. Така, тук вече е третия Jump Map, за който даже не е поставена табелка, защото... Как може да сложиш табелка? Защото бързахме. Така, тук ви телепортира върху черна вълна и започва третото ниво от самия Jump Map. Където не са поставени още бонус айтеми, които с следващия клип ще бъдат сложени. Полшинки, армори. Така тук продължавате. И ето тук като стъпите се обръщате насам. И когато дойдете тук, продължавате си вече насам. Тук ще има един съндък с колички, по които ще се движите така. И стигате до тук, където има фенс джъмп. И както виждате, даже тук не е довършено. Ще бъде доста дълъг мап. За сега е от 3 части, но по-късно може да се създаде и четвърта. Която да бъде, мисля, да е най-трудната. Мислим да е. Ще направиш 5. Така, тук може да ви покажем нашия
селцето, което в него има кабинки, в които пише Free. Влезете в тях, има един голям съндък, в който ще има Free айтеми. И ако стане някой сървър, което може би ще стане, тук хората може да си имат Free айтеми, когато и потрябват. Тук пак пише Trade. Тук има два вилиджера, с които може да си разменяте неща. Има и по-големи къщи, в които пак има вилиджери за трейдове. И така, ще направим, ако стане сървър, ще направим апартаментчета, за които срещу заплащане с SMS от 2,40, 3 месеца ще може да живеете в тези апартаментчета, които вероятно ще са на 2 етажа, ще има честове, печки, крафтинг тейбъли, легла и доста други неща. Когато започнахме да строим джамп маповете, аз построих един голям апартамент, който мисля, че е някъде насам. С апартамента на 10 000 метра от цел. В принцип е тук някъде. Те са различни. Има още един апартамент, който вече ще се плаща вече по 4 лева с SMS, защото той е голям на 2 етажа. Има изобщо абсолютно всичко. Огромен е. Ако искате, може да живеете с някой вътре, естествено да дадете по 2 лева. Може да се разделите с Мария. Да се разделите с Мария. Пък ако платите за повече месеци, може и да направим като промоция бонус един месец. Да, ето. Да, ето. Тук е апартаментчето. Има 2 коня и 2 макаренца. После ще го правим, ще сложим. Така, ето тук влизате. Така, влизате и първото прави впечатление, че тук има енчантинг тейбъл, от който максимум 30 левел, може както се стига. Тук отдолу има кошче, което може да си хвърляте работи. Това е карта. Тук разбира се, още и тук на горния етаж има много печки, крафтинг тейбъли, енвил, полшан. И тук всичко ще сложим и диаманти. Всякакви глупости. Тук хубави неща. Ето виждате, тук има фулки. Не баш фулки, хубави армори. Тези глави по принцип бяха с скинови, ама май са бъбни. Тук има по един ендър чест и друг. Изобщо и ако и поискате нещо, ще ви го предоставим, разбира се. Това е нещо като VIP хотел. Да, които могат да живеят, както казах, максимум 2 човека. Естествено. 2 човека иска да кажа. Да, 2 човека. Естествено, ако искат да си разделят парите, пък ако не само един ще плати, тук в принцип ще има нещо като беседчица, басейн ще има. Ето тук по един кон има магаре, дай са кръстени, един е warrior. Разбира се, да ви показвам кончета, просто магаре. Разбира се, ако не ви харесва името, може да си го прекратите. Ще направим, да. Ако искате нещо, ще... Мислим като цяло това да е клипчето, защото трябва да свършваме. Както казахме, след този клип, след няколко дена може да кача някой клипче на CSGO или пък на League of Legends. Зависи пък може тогава да мина мапа. Ще реша. Ще решим, да. Говоря само в мои. Ще решим като цяло какво да правим, коя игра ще поеме, кой какво ще снимаме. Може и други игри да снимаме. Разбира се, ако вие искате да... Вие ако искате да видите, да играем някоя игра, напишете, разбира се. Ако ви е харесало клипчето, напишете... Един лайк